Здравейте на всички! Здравейте, приятели! Ако ви е харесало това видео, го лайкнете и се абонирайте, както всеки знае, за моя канал. Днес в Roblox, познайте коя игра ще играем, само тук някъде в редицата е. Само да намеря. Не я намирам, просто ще я напиша. Една игра на Чарли. Ще играя на ето тази. Тази е малко по-различна, както всеки знае. Чуйте и звука. Малко е гаден. Чуйте звука. Така, приятели. Майко мила, не знам къде съм. Майко мила. Къде е тая или той е Чарли? Забавахме се другаде. Нали ви казвам, че това е друга игра, бе, човек? О, не искам да го виждам. Дайте ми малко път тук. Не знам как се играе с тези глупости. Трябва на всичкото отгоре да събирам и турбички и това не му е хубавото. Къде съм аз? Добре. Значи, аз съм тук. Там са стълбите. Тук има телевизор. Миналата игра там се озовахме. Там бяхме в началото. А сега сме където има телевизорче. Миналата игра, където бяхме ей тук, където има телевизорче стаята. Близо до нея черти, които са стълбите. Бяхме в миналата игра. В тая игра сме тук, където има някакви столчета, където има нещо като пържена храна. Да започваме. Добре, виждам око. Мисля, че да го вземем. Да, трябва да го вземем. И колкото повече съберем такива. Ама ако Чарли ни види. Добре, ето тук се озовахме миналия път, нали ви помните? Няма нужда да ви питам. Но тук това може ли да се отваря? Не. И увеличавам звука. Между другото, тук ще забелязвам, че имам 39 турбички, а те трябва да са 40. За ето този хол. Значи трябва да намерим една турбичка. Това ще му е гадното. Добре, сега тук... Добре, че не видяхте какво стана. Нещо ми въгна екрана. Значи... Сега тук трябва това да го махна, без да искам, направих скриншот. Обаче, следващата игра ще бъде Баба Гъба в следващото видео. Така се наричам, всъщност тя се казва Лава, подът е Лава. Ще е следващото видео как играе. И се да скипвам, аз много добре знам как се играе.
сега? Тук не излезнем ли? Ако от тук не излезнем, Чарли няма да влиза тук. Това всеки, предполагам, го знае. Все пак трябва тук да вземем. И тук са съборили. Но няма око тук. Ето десно, пак ще ми се бъгнеш. Явно така заставам. Не искам. Пак се бъгве и ми се крашна. Значи ще играя другата игра. Да, хорошо написах. Ето тази игра най-отпред са към черната. Тя не е толкова страшно. За това трябва. Скипвам го. Не, тя не е толкова страшно, но трябва турбичките няма да са 39 на 40, а ще са 0. Но не знам колко трябва тук да излезе вече. Айде. Ето, казах ви, че на миналата версия, казах ви, докато бяхме на другата версия от Чарли, че преди сме се озовали тук, както и сега тук. А пък на миналата игра... Опа, това ме изплаши. Се озовахме тук. Някакъв ключ тук виждам. Вижте тук. Не е толкова бъгаво и толкова страшно. Ама ако мина под тази стълба не минавам, знаете ли що? Ако лайкнете това видео и очаквайте, пишете в коментарите дали искате втора част на Чарли, за да ви кажа защо не минавам под стълбите. Любимата ми част да слизаме тук. Чарли, хвана ли ме? Вече ще се ядосам. Да, той е тук. Няма нищо, че е тук. Аз нямам страх от този гаден Чарли. Не знам за какво. Тук. Добре, той идва. Бързо затварям. Малеле, затварям. Сега ме е страх от тук да излезна, ама няма шанс. Или оставам тук. Аз не искам да оставам, затова ще бягам. Дори ми е гадно. А трябва по най-бързия начин да се прибера. Дори тук някои са го струшили. Сигурно на него се е бъгнал това, не знам. На това, където са го струшили. Ама той е излезнал от играта. Явно Чарлито е тук. Ма ти не си могла да слезнеш долу май в сметището, защото аз не те видях. Страх ли те? Да, сигурно те е страх. Като те е страх. Не мога.
Не знам какво да направя. Хайде и тая избяга тук. Аз чакам вие да излезнете. Там ли е? Не отивам. Мен не ме е страх. Аз ще отивам. За какво изобщо влезнах в тая стая по навик? Изкачих се на този етаж, обаче Чарлито... Как, майко мила, как бе? Защо? И ако искате да знаете защо аз не минавам по тези стълби, лайкнете това видео и пишете в коментарите дали искате втора част, за да разкажа всичко за това и да играем същата онази миналата страшна игра. И сега ще поканя и приятели да видят наистина колко е страшно. Хайде най-много 3. Това е всичко. Чао!